Казвам се Виктор Иванов, преподавател съм в Физическия факултет на Софийския университет и вече 13-та година съм ръководител на Олимпийския ни отбор по физика. Първата ми олимпиада като участник беше през 1983 година. Тогава бях 10-ти клас в Букурещ, Румъния. Всъщност това за нас беше доста паметна олимпиада, защото за първи единствен път имахме абсолютен победител в олимпиадата, българин. Така че това ме мотивира да работя и за следващата година, когато бях 11-класник. Тогава участвах в олимпиада, която се проведе в Стокхолм, Швеция, където успях да се добера до бронзов медал. Последната олимпиада беше в Копенхаген, Дания. За нас, може би, една от най-успешните. Катерина Найденова, която все още е ученичка и разчитаме на нея, тя е в математическата гимназия в Казанлък, спечели златен медал, но беше удостоена с много престижна награда на Европейското физическо дружество за най-добре представило се момиче по време на олимпиадата. За мен Олимпийската конференция ще бъде изключително полезна, първо, защото различните отбори по различните науки ще си сверим часовника, ще обменим знания за това кой как подготвя своите отбори, което би било от полза за всички нас. Изобщо всеки един форум, на който се споделят мнения, на който се обменя ноу-хау, е събитие с така трайни положителни ефекти в случая върху олимпийското движение.